ако тази инициатива и нашите нашето съдействие да продължим по-нататък. Да, благодаря ви много. Благодарим много за топлите думи. Ние с открити сърца ще продължаваме да си сътрудничим, защото все пак казахме толкова и неща. Сега няколко думи за програмата. Може би колегите от творческите работилници днес ще може да се наблюдава и да се участва в работилници, посветени на първо икебаната, второ на японското калиграфско изкуство. Може би след това ще имаме и още няколко неща. А от лентичките ли стават тези звездичките? Синя ще си Благодаря! И оставай тия мутачка. Да. За малко да почне тия малките кръпчета. Това е кое първо? Да. А кога е започнало това изкуство? Ами слуха се, оказа, спорихме някакво време. Оказа се, че изкуството започна някъде преди около 700-та година или 600-та, защото то започва, как пламя сега обяснява, като шаблони за правене на кимона. Някои от кимоната, които са носят хората, включително и твоето, са декорирани с такива шаблони. И те ги ползват за кимона, за разни кърпи, за едни декоративни пердета, които имат пред ръците и които си слагат там един. И черните и зелените украшки заедно. Комплекта няма валюче или пило, защото те са малко по-скъпи, са само лепил за това. По принцип се може да се направи и сечето лепило, за да се намаже и без валек, само с ръка. И мен много да и острие, това е да и това. Може да ни отсяква, всяка да ги погледат правни хората. Комплекта е това на тенка на смисъл. This is a hiragana, but kanji from China.